Днес имаме да снимаме в бистро Тартифлет. Много се вълнувам. Концепцията, която имат те, е тип Netflix стайл интервю, където да споменем повече за техния ресторант, повече за това, което правят и за тяхната мисия, разбира се. Това е първият ни такъв проект. Единственото ми притеснение за момента е, тъй като ще правим видеото тип интервю, дали ще успеем да предразположим достатъчно собствениците, тъй като те ще говорят главно. Със сигурност началото ще е много неловко, но се надявам вече след 5-10 минута да се отпуснат и да си говорим, сякаш си говорим и няма камери. Повечето от продуктите, които се използват в ресторанта, могат да се закупят и от магазина. Това е много важно да се спомене на видеото. Ако не им се готви, ресторанта е в същото помещение. Важно е да уловим стила на бизнеса. Те не искат да се изискани, искат да са уютни. Записваме с френско аудио, ще превеждаме после. Имаме ли още памет? When the summer is coming, we want to put some fish with like ratatouille and something a bit summery. And you can mention that we improvise with your plans. And yeah, I saw with my supplier that I could have the nose of the beef. It's something that you cook with a vinaigrette and pickles and shallot.